През 251 година от новата ера недалеч от града се е състояла епична битка между готи и римляни. Поражението.
като на боя, смъртта застига Хирен и Етрус. Младият воин бил не само императорски син и съуправник на Рим, но и любимец на войската. Безумната му смелост и силната воля вдъхвали респект, уважение и възхищение. Смъртта му предизвиква смут сред бойния ред на римляните и те се огъват. Тогава императорът се възпрява сред бойното поле и се провиква към своите войници. Смъртта на един войник не означава нищо за Римската империя. Боят продължава с нестихваща ярост. Деци падна мъртъв в краката на своите врагове. Римските легиони. Гордият символ за страшната военна мощ на Великата империя свели безславно своите бойни стандарти пред варварите. Готите победили. А наместникът Трибониан Гал подписва унизителен договор с готите. Деци е първият император загинал на бойното поле срещу варварите. Разгромът на римляните край Бритус и неговата смърт поставят началото на края за империята. Опит за възстановка враг пред бордите. Позволете ми да благодаря на участниците в нея. Римляните бяха представени от клуб Скития Минор, 4-ти легион, град Добрич, с участието на техните колеги от Пловдив, София и Велико Търново.
работи, видяхте членовете на два шуменски клуба, клуб Традиция и комитет Крум Страшни.